Забеги Гейминг. Това е втори епизод от Minecraft Survival. И тук ще изпълним една пещера и в селото на Вилиджа. Някакво да изпълним. Чуй. О, крипър. Тука ли си? Ехо! Ела тука! Аз сега ще го убия, като му дам подарък ли? Не стана. Само хора Не, ела. И... Махса. И има и скелет. Той е безсмъртен. Добре, пак гръмна. И зомбичо. Ще завързвам малко и пазят. О, шит, скелет. За да похапна от пилето. Тъпата ми мишка не ще е нещо да се движи хубаво. Шит. Ще ги убия. Малко виледжърче. Това малко ще го пусна на бирно, защото той беше страшно. Направо. Няма. Бирам се айрон. Тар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 arарарarарarararararararарarарарararарararарарararарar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 
Твърде много айрон. Айрон, това е много добре. Долу да не бързаме. Количето. XP за храната ми. Добре, сега за толкова стига. Трябва да спрям тази тъпа вода. Спри! Няма нищо, обаче спрях. Сигурно, че да действаме, нали? Зомбита. Още айрон. Не се тръгвай. Ако се тръгнеш, няма значи приятел айрон. Няма чудовища. Добре, няма нищо. Мислех, че е даймонд.
Зомбич. Има зомбич. Зомбич. О, така ще му дадем. Тук ще експлорвам после. Сега отивам към виледжа. Тук това зомби май беше тук, за да ни пречи нещо. Фак, бе, как ме стресна. Ух, как се чува. Не съм чул този звук от много давно. Добре. Сега малко наяркаме. О, стана нощ. Вижте как се виждам. Крия се. Айде бре, сега стига, Арис. Сега сте се правили, че боли. Трябва да направя път. Само той тъпанарчо ли остана? Няма нищо. Паяк? Няма? Тези паячета... Няма прасечките. Вещица, там, виждате ли? Не мога да увелича. Виждате ли там? Там. Как ще отида да увелича? Те направя. Как? Няма да се мърне. Тук ли? Къде е велича? Там. Ей! Има семеницка. Тук малко лаги. Що бягате те като коне, бе? Бягат като коне. Няма ли такова? Хубав вилеч, ама не толкова. Те с магарата. Нещо към съвци. Не спират да прави. Ще свършим за малко. Сега клипа. Трябва да чувам бързо там. Само да не съм се загубил, това ще е лошо. Добре, не съм. Трябва да изям ябълката. Трябва да се местим. Що местим? Тъжна музика. О, прасечки, прасечки. Май хора, това ще от мене. Долу харесва клипчето. Абонирайте се и чао, дайте палец.
също да горе и чо.